Здравейте, градинарчета! Намираме се в село Яна. Днес издаваме последния ни обект. Искам да ви го покажа. Предложихме на клиента декоративно езеро и скален кът. Ето го на лице. В тази част на двора има изградена поливна система, като всички растения се поливат с капково напояване. Съответно, пак по наше предложение, имаме направена геопластика. Тревата тук се полива с разпръсквачи. Остана само монтаж на осветлението, да създадем светлинни ефекти към някои акценти. Времето, което ни отне да завършим този проект, е около 2 седмици. Надяваме се да ви допада. Градинарчета, ако желаете да преобразим и вашия двор, може да ни потърсите на treegarden.bg. Хубав ден!